5 хора, да ще имаме готови пи. Някой представя на Майнкрафт. На Майнплекс. tc.carbon PvP-то. Код PvP-то. И може да ми напишете в коментари така се прави скин. И защото от това нещо не ми изписва плей. Купил съм си Майнкрафта и сега влизам в Minecraft.net и ми пише пак да купа. Не знам защо така ми пише. И не мога да си направя скина. Влизам в нов скин и правя си някакъв скин и не ми показва там, например, плей, да плейна направо и това му пододя. Покажете ми как си го направя. Например, така, сега правя си някакъв скин и да си го епна и да ми е тук. И да ми е на мене си. Това просто ме пододя. Значи, това е ужасно тъпо. Значи, да ще взимаме на... Ще отидем на Kit PvP и на Survival. Ще ви покажа къщата ми, там съм много развит просто на Survival. То ако не бях развит, то няма за какво игра. Е така се прави, трябва ето трябва да се плоснете, за да мога да падне точно на това. И е по-бързо. Ох, много ми лаги. Кой? Фак. Добре, хора, няма снимам на Minecraft.